Нова платформа за щъркелово гнездо беше поставена в района на Гоце Делчев, малко след като красивите прелетни птици напуснаха района. Инициативата за това е на Българско дружество за защита на птиците, клон Гоце Делчев, финансирана от осиновителите на гнездото, а самото демонтиране на старата платформа и монтиране на новата беше извършено от служителите на електроразпределителното дружество в района. Днес сменихме една наклонена щъркелова платформа, която се наклони по време на буря. Бурята се разрази преди около 2 седмици и от комплекс Кашлака сигнализираха, че гнездото е наклонено и ние предприехме мерки за подмяна на изкуствената платформа, защото това е важно, да не губим време и да очакваме до година щъркелите да се завърнат. Защо са нужни тези платформи? Тези платформи повдигат щъркеловото гнездо, за да не се случи късо съединение. Тоест, когато времето е по-влажно, е възможно гнездото да се запали и да изгори заедно с малките. Организацията е сложна, тъй като най-напред ние се свързваме с служителите на електроразпределителния клон, на електроразпределителното дружество в Гоце Делчев в случая. От там винаги ни съдействат и ни изпращат екипи, които помагат, за да обезопасяваме щъркеловите гнезда. Това наистина е важно, тъй като в днешно време повечето щъркели строят гнездата си в населените места. Липсват старите дървета, те са изрязани, така че щъркелите няма къде да свиват своите гнезда и техният избор са електрическите стълбове, покривите на къщите, комините на фабриките и така нататък. Колко щъркелови гнезда, платформи подменихте тази година? Тази година подменихме около 20 щъркелови платформи, които бяха в окаяно състояние или пък сме сложили на стълбове, на които нямаше никакви изкуствени платформи. Гнездата бяха построени директно върху електрическите стълбове и жиците. Голяма част от щъркеловите гнезда в района на Гоце Делчев са осиновени от местни хора, както и от хора от страната и чужбина. Грижата на осиновителите е основно в даряване на средства за изграждане на платформите, върху които се поставят гнездата и за бъдещата им поддръжка. Когато гнездото е наблизо, те са и тези, които сигнализират при проблем. В какво се изразяват грижите? Еми, гледаме тук нещо, ако стане, обаждаме се по телефона. Вие ли сигнализирахте за това, че е активно? Аз съм гнездо, да. И това ваше щъркило семейство, колко голямо беше тази година? 5 щъркило, да. 2 възрастни и 3 малки. Подмяната на стари платформи за щъркелови гнезда и поставянето на нови такива в района на Гоце Делчев ще продължи и през следващите месеци, така че прелетните птици да бъдат в безопасност, когато се завърнат на пролет, уверяват природозащитниците.